Така че първите ми впечатления са вау. За тази цена. Време ми е за нов телефон или нов стар телефон от Restore.bg. За първи път поръчвам от тях, така че това е ново преживяване за всички. Та нека се захващам с анбоксинга заедно. Първо какво виждам? Картичка, където пише за различните ползи за околната среда при поръчването на телефон от тях. След това имаме и гаранционната карта, която важи за 24 месеца. И самия телефон... Вау! Няма никакви забележки. Нека да го включа. Включвам, оставам на страна, през това време ще ви покажа останалите неща от кутията. Зарядно, което е супер, защото както знаете, новите телефони не идват за зарядно. Но пинче ще си използвате за сим картите. Телефонът вече е включен, успях да го пробвам. Успях да пробвам камерата, успях да пробвам приложенията. Видях батерията, че също е изрядна, което е много важно, както знаете. Така че първите ми впечатления са вау. За тази цена успях да взема телефон. Между другото не ви казах, телефона 14 плюс е това. С отлична батерия, с отлични камери, няма никакви проблеми по камерите. Просто апелирам, ако искате да си купите нов телефон, не си купувате нов телефон, купете си телефон от Restore.bg.